Здравейте, геймер маняци! Знаете кой съм? Дай малко да поиграем на Call of Duty Modern Warfare 3, като ще играем на специалните мисии, които за момента в тройката са два вида survival режими. Обикновените мисии, играем на обикновените, които имаме само една мисия, която не сме минали. Сървър Crash се нарича, всичките други сме ги минали на Difficult Veteran, което ни е задачата да успеем да минем и последната мисия. Тук има две мисии, които са за двама плеери, няма как да я играем в офлайн режим, както и де. Да пробваме да си минем мисията. Тази е една от най-коравите мисии в играта. Казвах, въпреки че на ветеран няма лесна мисийка, тази е малко по-трудна. И let's go! Не бием сметката. Well, добре. Ей, кепа на гидса ли дори? Леле, какво стана? Сгъфих много лошо още в началото. Нищо. 28 секунди само са минали, ме убиха, няма значение. Я, и четиримата на куп. Това беше добро. Я, и двамата. Yeah. Много настрани, бе. Нещо. Да се пробваме да свалим едно хеликоптерче, не? Да? Ужас, къв съм кривак. Това задължително умира. Той сме, скачваме на ръж. Имаме ли още някой? Да. Скри ли се това, бе? А, не умря. Ще се взривим малко, за малко сам, без искам. Нещо се удари в стената граната, той е жив май, да. Още някой има ли? На всеки случай няколко идва от канала. Така, сега тук трябва да ги флашнем. Няма друг начин. Тук са доста народ обаче.
То смак на убия. Добро. Още някой да видиме. А така, идеално. Той загина. Той го заклахме. Дали има някой долу назад, не? Успяхме до сега. Сега да вземе оръжие. Да. Така, да си вземе мини малко. Да ходим да заредиме. Така. И да не успеем този път. Па, добре. Е, то път къде се появи?
Ubiquo com o topo, agora. Só na minha bolsa. Cara, se que tinha agora, watch. Agora c'è pão nos seus gabos. Para segurar. Eto. Com toda a tua estranha, então. Mușii speme topă de gumire mânezăm. Je, uspěchme. No, dobré. Na kraja. I posledná to my si uspěchme, to bíneme. Dobro veš. Jsme tam mas. Може да се върнем 10 минути. Не е много добро, въпреки че трябва да се мине мисията за 8. Но това не е задължително, така че сега да се върнем да видим кой ранг станахме. Някакво майорче втори ранг съм. Както и да е, вече всички мисии сме ги преминали на ветеран дификълт. И ако ви е харесал клипа, лайквайте. Ако не, както решите, от мен е Кирито Мейдена. Бай до сега, до следващия път. Да разцъкаме нещо по-ново. Смятам и така. Бай.